Вратата се отваря. И Мечо е тук. Чакай, трябва да го покажем това. Така. Пръскаме. И малко Именно. беше разгазирана. Доста разгазирано. Мисля, че знаете. Мале, това... Чакайте малко, искам да видите. Как се отвори? Добре се тая, ще го изрежеш. Она имаме. Да сипеме. Остави я вече. Добре да си тръгне. Мистер Иги. Чакай да сипеме по малко повече. Плиз. О, това колко чегърта. Стой! Не повей, трябва всички едновременно. Ела, Здравица! Ела. Айде, идвай. Това пюре може и да не го мъчиш. Нека да пием антифриз. 3, 2, 1. От 1 до 10 го оценявам 8,5. Не е лоша. Тя е разгазирана и не е вече газирана. Не питайте защо. Единственото, което прави тази фанта хубаво е газираното. Да, ма тя няма вече газирана. Ние го разгазирахме. Не, аз също я Така, газирам. така, бъде. Ясно. Еми, ако има гадни неща, ще си оправим вкуса. Ти вече я изпи. И ти вече я изпи. Не пи! Ако има гадни неща, Пръскаме в лицето. изрежи го това да знаеш. Така. Има и биберона. Вече го... Така, Ще биберона. продължаваме с желирани бомбони. Имаш ли такова? Продължаваме с Харибо мече... Не, това не са меченци. Ти иди. Където е лепното? Той го пробва без... Да, малко го гръмнах, ама не беше в кадър. Доказателство, че го гръмнах, отдолу малко избушено. Да. Много е вкусно. I am BB. Кисело е. И бебето идва. Доста кисело е това. Благодаря за металото. Ставаме го на страна от нас. Аз го късам. Добре. Продължаваме с някакви дъвки. За деца под 3 години не се препоръчва. Ще го изрежеш. Ето я. Опа. Окей. Не мога. Моята Е била от някъде издиша. Еди малко не там и той да се види. Може да се види. Не се вижда той! Ела насам. Ето го нашето бебе. Бузае. Добре ли? Да. Розово мляко. Той че аз имам още от остатък от другото. Малко паната. Това е моята, не? Аз най-малко съм пил. Синя дъвка, сигурно ще ме бойди с езика. Как? Не говоря. Твоето е зелено, защо? Да, моята е зелена. Нашето е синьо. Не, моето зелено. Моето е синьо. Да пробваме какво се пробва. Има ли други неща? Да, има. Да, има ударко е. Но след малко ще го пробваме това. Доста е вкусно. Аз също съм. Нали е дъвка да не го гълцате? Дъвка е. Аз бих го одобрил. Не съм... Махай го това от тук. Нямаше урок. Ето ме мен като фигурка. Рон. Аз ще пробвам. Ето е жена ми. Може да им показваш, Къде на защото е тайна. Защото е тайна. Бойди с езика, да. Да го изрежеш. Защото Божидар ще го види. Да пробваме както се пробва. Не, аз ще пробвам от всичко в едно. Много вкусно. Ела в кадъра. Но тази дъвка трябва да изпием, защото Аз съм и друго. малко мръсен от едно друго клипче. Няма да ви казвам. Защото е тайна. Не, ама то те вече ще са го видяли. Ние така иска ще го публикуваме. Да, това ще е след това. Така че... Да. Мисля, че стават задъвки. Това ли бяха ти неща?
Да. И Харибото е добър. Тенис. Това беше в една кутия, която беше с тенис топки. Нека да попитваме как се попитва. Нужно ли беше? Да. Да плюеме. Защото трябва и други неща да пробваме. Не го показвай пред камерата. Това е, да, доста така. Плювай в това, защото... После ще си го довчем, защото... Мистер Гифт. Нови дъвки. Плювна ли я? Плювни, защото... Дъвчам Харибо. Плювни е чуден. Ти си Ама не си е плювнал. Нека да пробваме лаймът. Ти плювна ли я? Плювни, защото други неща трябва да пробваме. Може да се смеши с Харибото. Да пробваме. Ти готна ли е? Това е много кисело. Това е много кисело! Това е ужасно! Мали, това е ужасно! Яш бомбони. Не! Това е ужасно, Мали, това е толкова кисело. Да, вие да ти пикаха ня. Ама това е толкова кисело, ужас. Яш го едната. Не ви го препоръчвам. Много е кисело. Кажи, че е много кисело. Аз съм го пробвал вече. Аз не. За първ път ми е и на мен ми е много кисело. Не го готно. След малко ще пишеш тези неща, когато приключим да снимам аз. Само искам да направя нещо. Готнах дъвката. Другата. Не дей. Слушайте както се слуша. The Bluetooth device is ready to pair. Тази дъвка въобще не е кисела, не го слушайте. Я изчакай малко. На мен вече не ми е кисела, де? Само в началото се усеща много кисела. Много е вкусно. После ще си ги запазя тези двете да ги дъвча. Плювайте. Току-що я... Ами да си по-рано я направо. Не го показваме пред камера, защото не е хубаво. Аз я плювнах тук, ама то не се виждаше. Пре искам малко фанта. Фантастик. Продължаваме с... Да казваме ли името? Да казваме ли името? Юху! Имаме някаква гофрета, която се казва Юху. Да, без спонсор на цените. Да. Тук има бомбонки. Това са моите. Иди, можеш. Еди има бомбонки. Гофретата е размацана. Малко само. Малко. Така. Ще си я разделим на 3 части. Тя е доста малка, но ще попробваме. Ако трябва, ще викаме сатър на баба. О, боже. Това ако се нарича шоколад. Това е негро. Това е Да негро пробваме. шоколад. 3, Да пробваме 2, както се 1. пробва. Пак. Да го кажа. Това е Много е бомбастично. Да, Много е хубаво. вкусно. Мен много ми харесва. 10 от 10. Не, 9, айде. 8. Защото този шоколад не се нарича шоколад. Стигаме до финалното, което мисля, че ще е най-гадно. Аз го взимам. Не. Го изражи това. Изражи го. Чакай. Да го изражиш това, да знаеш. Чули? Чули? Да. Да пинем малко фанта. За последно. Сега се бият. Пак падна телефона, извинявайте.
А мистер Иги? Този И телефон телефона не горя? спря да падам. Трябва да сложим Ще нещо. трябва да покажем как го отваря. Сега път си спадне. Има ли... Не, аз я отварям. Да покажем какво е първо. Добре, показваме. Това са люти спагети. Биберони. О! Вау! Подправка. Не, аз стойте... Люта подправка. Стойте тук! И спагети. Чакай малко! Аз предлагам да ги натопим във вода, да стане по Не. Не. Да се разтвори. Не. Стига бе. Не. Хора, ето аз го отворих. И аз. Изсипвайте го в кофичката. Да померишем. Люто. Я. Се попадна. Прекрасно. Прекрасно. Ще бъде много вкусно. Това ще е розово. Не знам. Мисля, че ще е доста люто. Сега трябва да ги трошим с... Сега ще донеса вилици, моля да... Няма. Сега ще сипем и малко вода. Ще пробваме. Така, хора, сипах и малко вода. Сега трябва да го пробваме. Кой иска да е мисля, че ще е по-гадно от миналото клипче с краставицата. Според вас по-гадно ли ще е? Според теб? Да. Първи аз ли ще съм? Да. Мистер! Остави го, само ти да не повярваш то предния път. Хора, вижте. Има проблем. Мокни. Стига. Изражи го това. Хора. Аз нямам намерението да го пробвам, ама ще се наложи. Да, и аз нямам намерение, но... Стойте, трябва да сложим и още едно и за тримата да има по едно. Ето такова. Всеки трябва да си бодне по едно. Задължително да. Задължително. Така. Давайте ли? О, не, ме е страхно. Добре. Ако повърна, вие сте виновни. Защо не? Ти искаш. Но вие ще трябва да го пробвате. Да, ще трябва. Добре, ще сложим малко и от косата на канките. Не, да сложим рън вътре. Не. Не. Така, готови ли сте? Мечо. На Теодор. Броиме 3, 2, 1 и го пробвам. 3, 2, 1. Уи. Вкусно е. Не. No. Май изглежда много вкусно. Кажете вашето... Опа. Внимание, линейка, внимание, линейка. Колко ще изчакаш малко? Добре. Ти къде си? Човек да повръща да пия вода. Добре ли сте? Как сте? Добре. Ще ви оставим на мира. Смесихме всичко в едно. Аз го пробвам малко повърна. Хора, това е най-гадното нещо, което съм пробвал. Почти, айде. Мисля, че... Ела насам. Добре. Трябва да го пробвате задължително. Ти пробва ли го? Не. Добре. Не, пробва го. Да, бе. Така. Теодоре! Кой е пръв от двамата? Кой е пръв от двамата? Кой е пръв от двамата? Теодор! И двамата трябва да го пробват. Айде, аз ще избирам. Онче, бонче, щуп едно пиронче, риба, щука, махай се от тука, има една букука, да ядеш памука, майка ти се скара, за една цигара, прасето ти умра, за една свиня. Не, Теодоре, първи. Това е моята вилица. Да, верно, добре, така. Трябва да вземеш едно ето такова. Аз как ще го намеря? Вземи го, ще го... Айде, ела малко ти насам. И аз го пробвах спокойно. Опа, намерих. Давай сега. Броим на 3, 2, 1. 3,
3, 2, 1! Мъртва реакция. В кошчето. Моя ред дойде. Така, заповядай. Изчакай малко, трябва да дойде той. Така да Трябва да си взема, тук ще го плювна. Ау, Не, няма тук да го плювнеш, в кошчето ще го плювнеш. тук ще го плювна. Не! Добре, Не, ще го плювна тук. не стига в кошчето ще го плювнеш. В кошчето... Добре. 3, 2, 1, сега! Моята реакция май беше най-добра. Ма не съм сигурна. Това е по-гадно ли от краставицата? Каза, че е по-гадно от краставицата. В там си. Искате ли по още един път? Искате ли по още един път? Не, добре. Хареса ли ти? Кое е по-гадно? Краставицата или това? Това е най-гадното нещо, което съм опитвал. Знам. Много е гадно. Хора, един не успя да го направим. Повърна, почина и сега идва линейка. Хора, ето го. Мърчия, заспалия, повърнатия. Добре, още не е Човек. умрял, но... Чакаме линейка. Още не е умрял, но... Но ще. Хора, забравихме да пробваме едно нещо, тъй като Теди много обича. Да, със сигурност. Той ще го пробва. Аз ще го пробвам, само аз. Биберона, моето любимото. Айде ти го пробвай. Само Теди ще го пробва, защото Няма да го пробвам Аз ще да повърна, има мъртъв човек на пода. Тъй като е умрял, може да го експериментираме на него. Теди, Стой малко да го намеря. ти си. Айде, тако. Или ще му го набута такова. в устата. Мисля, че той ще се събуди от това. Ето от бибероната. Да го заживим. Набутахме му го в устата. Да видим реакция. Дали ще се съживи. Много Рита. електрошок да му бием. Близко. Да пробваме пак. Хора, май пак умря. Май трябва да му набутаме цялото в устата. Май да. Съживи се! Отива. Той бяга. Бяга! Не, затиснали! Хора! Затиснали! Чао, хора. Всички! Онзи повръща там. И кашля доста. Да. Здравейте, хора. Поръчахме кутия от доставчик. Тя е някаква мистериозна пак за ядене. Трета част. Ето го, доставчика идва. Малко тропа. Да, влизай. Къде ни е кутията? О, някак си дойде. Добре, стовари се върху нас. Сега третия ни човек трябва Дома. да дойде. Айде, идвай. О, какви неща има тук. Не ги въди. Ще започнем ще започнем с тези неща. Най-малки. Днеска сме бебенца. Бебенца. Тези неща са за бебета, принцип. Биберонки. Ето, взимай. Ма това сега как си да отваря Малко ли? приличат на хапчета да не Да, За диабет. Никой не е питал. така, да пробваме. Нека да пробваме как се пробва. Опа. Моето стана на половинка. Как ги ядат тия бебета, ти неща, бе? Ужас, това е ужасно. Твърдо е! Е, ужасно. Ой, топата за бебета. Това е ужасно. Малко много хруска. Това се едно, че ядеш пюре. Candy Musical. Ами това са яли децата на времето, Теди. Децата на време. Кенди мюзика. Това е явно и когато децата малките слушат музика. Ама това няма нищо общо с музика. Ето го. И нашия професор. Вижте го от близко. Моя ето такъв И моя бебе. бебе.
It's a bibi. Добре, То всичките са стига толкова да оставим там. Продължаваме с малко по-голямо нещо. За пиене само, че. Тази фанта не знам каква е. Трябва да вземем чашки.